Ти си. Иван Данчев, 26-1, адванс. Вайска лост, 15 диск. Само, че няма табелки, обаче на доверие. Ето го е. Не, диска има, лоста няма. Няма значение. Радо от CrossFit Вито ще гарантира. Ето го е. Има бе. От една страна нямаш. 20 лост. Найска. Допълнителните тежести тия не са ли много малко? Там има двете. Баце! Дай да сложим още някоя друга там да има, бе. Нали знаете, винаги с лице към камерата. Да. И когато кажеш, трябва да натиснеш и тук, викни още някой просто. И ти трябва да отидеш по-близо до това. На едно натискаме. Ванка, аз ще ти кажа. После Радо ще гледа. 4, 3, 2, 1. Дай, Ванка. Дишай. Първия рук спокоен. Дишай. Секунди до една минута. Кой не бърките, дишай. Минута и 42. 15 секунди имат. Кой дишайте? 5, 4, 3, 2, 1. Минута и 20 още имат. Дишай спокойно. Сега започвам. Дишай спокойно. Ако ще избухваш на петия рук.
30 секунди. Супер! 15 секунди на сега. 10. 5. 3. 2. 1. Баща. Минута и 10. Да, въпросът е защо толкова рано почва. Една минута ви става. Секунди. Четвърта серия. 15. Искай зъбито, той на петата, даваш шутка. 10. Винаги може да направиш 12 бързи. 5, 4, 3, 2, 1. Давай. Секунди са минали. Минута и 10 остава. Банка стои ниско, не се изправя на скока. Пази се. 50 секунди. Гърдите долу хубаво. 30 секунди. Секунди остават. 15. 10. Айде сега, ако ще правиш повторение 1-2 бонус, сега е момент. 5, 4, 3, 2, Ваня, айде на щангата. Давай. Айде последен напад. Точно така. Само правим всяка седмица, айде. Точно така, айде, стой до нея. Добре се движиш, давай. Айде, Алекса, давай. Не остана, давай. Давай, хващай, айде. Може малко, айде.
Давай, 30 секунди са минали. Айде още 30 секунди поне, давай. Айде, брат, давай. Минута и 20 ви остава. Айде, давай, айде, минутата поне. Айде. Айде още 2 реп, айде. Минута и 10 ви остава. Айде още реп. Айде още 1 реп. Айде още 1 реп, последен. Газ, сега завършай, за вече няма какво, завършвай. Приключи то. Приключи пейсването, завършвай. Имате много време. 40 секунди. Ай. 30. Още един знак си има да направим, дай. Няма вече. 20 секунди. 15. Айде, Ваньо! 10 секунди! Браво! Тежи. Добре, да с първата част. Закъсахте малко пищялчетата. Колко време? Сега вече работят, има до края на 17. 7. Добре си в кондиция, сяйде. Браво, Марко! Вече 30 места. Айде, време е вече за някакво опитче. Да седем, краката. Чакайте се за време. 12 минути са минали. 5 минути. Дай ми само Дръж! Браво. 4 минути още. 4 минути остават. Дръж, Ваньо, дръж! Три минути и 30.
Тренирам, айде. Стягай тренирам. Дръж! Браво. Три минути. Още малко отиде назад, айде. Дръж! Дръж! Браво, бе! Браво! 8-6. Две и 30. Айде, поне по 2 репа още. Айде, Алекс. Да, Алекс, ще може. Браво! Назад нагоре сладките. Дръж! Браво! Браво, бе! Браво, лесно, бе. 8-1, 8-1, 8-2. Айде. 2 минути. Малко точно. Там беше леко направо, да? 2 минути. Айде, Саши, дай. Там беше леко. Айде, сега е момент да фокусираш. Браво се, това е. 1:30. Айде, меки Дай 30. камо, брат. Айде, Ванка. Айде, Ванчо. Висок контакт, нагоре да бъде. Айде, твоя тая, дай. Дръж! Браво, бе! Имаш време, бе! Нищо имаш още. Минута. Имаш време, айде! Айде, Алекс, ще си. Айде, Алекс. Алекс! 5 имате. Една минута. Имаш, айде! Дръж, Браво, бе! Имаш още, айде! Слагай, бе! Много лесно беше това! Слагай, действително 5 минути на 50 секунди някъде тук. Много лесно беше това! Айде! Айде, Иван, 35 секунди. Ай, Ванка! Арма. Високо, Иване, си стягай! Дай! Дръж! Браво, бе! Браво! Браво, бе, Ванка. Браво. Ай, Саше! Саши, 20 имаш секунди! ли? 15 секунди, да. Дай! Хващай, айде. Тоси. Давай, имаше. Иване, хващай. 10. Веднага. Можеш? 7. Дръж! Пак! Пак! Бързо, бе! 2. 1. Браво, момчета. Браво, геройски игра. Имаме ли щанга? Имаме ли щанга? Върни, чакай да върни. Не, трябва да върни. Ние ги виждаме. Добре, ще там. На 8-6. Заповядайте. Штанга 20 0,5 2,5 петица 10 15 Аз знам колко имам.